Thomson Reuters – световният източник за интелигентна информация. Перформанс Райска градина е наистина едно, как да кажа, един подарък, едно специално замислено произведение, в което всъщност импровизацията взема много голяма част. И това е нещо, което ние решихме да го направим специално за нощта на музеите и галериите като подарък към софиянци. Спектакъл е изграден основно от... Тя не е точно амбалажна хартия, така наречената крафт хартия. И тя е хартия, която обикновено се използва за опаковки. В този смисъл, наистина, костюмите, цялата сценография могат да покажат, че при малко повече въображение, при малко повече, как да кажа, желание да одухотвориш един материал, се получават страхотни неща. Изпълнението мина гениално, неповторимо и уникално. Костюмите, ние ги опознавахме един час преди започването на спектакъла, така че това е едно огромно удоволствие да разбереш какъв е шума на твоя костюм, каква фигура можеш да направиш, какво е подходящо, какво движение е подходящо, бавно ли трябва да стъпваш. Беше голямо удоволствие за мен. Създава се атмосфера хартина на един свят лек, извънземен, а не този нашия земния, на който сме стъпили здраво и тежко и е пълен с тежки метали.
За първи път правим хартиено шоу. Костюмът е изключително лек, чувстваш се въздушен с този костюм. Тези умения сме придобили от наши американски колеги. В 99-та и 2000-та година ние работихме в беженските лагери на косоварските деца в Македония и там именно се срещнахме с нашите американски колеги, които владеят тези умения и обучиха нашите актьори, които са, доколкото знам, единствените в България, които играят на кукили с една точка контакта с земята. Хартиените костюми са доста леки. В интерес на истината са малко необичайни, но за сметка на това са невероятни. Искам да поздравя и сценографите, които са се така постарали. Ние добавихме малко от себе си, за да се получи ефекта върху аудиторите. Най-вече, мисля, че малките зрители бяха доста впечатлени. Намираме се на улица Георги Бенковски, 33. Какво трябва да кажа? В къщата на Лумаги, която е музей на креативността и 3D скицник на фантазията. Това е спрямо това, което е писано. Иначе се намираме на улица Георги Бенковски, номер 33. Намираме се на планетата Земя. Намираме се в себе си. Намираме се... Но не е важно да се намираме, а е номер да се търсим. Всъщност това може да ви звучат някакви пиянски, защото съм леко шибири-дибири в момента, но всъщност да, не е номер да се намираме, а е номер да се търсим. Някакви други въпроси да имате? Това е някакъв опит да е извън комерциален магазин, галерия, нещо си, което просто... Аз правя някакви неща, вие ако се кефите на тия неща и искате да имате нещо от тези неща, идвате и се виждаме и разбираме дали искате да имате тия неща и така нататък. Не знам как по друг начин да го обясня, без да звучи претенциозно, а не искам да е претенциозно и така. Какво мислиш за консуматорското общество? Значи докато го чуя този въпрос, докато помисля какво да кажа, докато реша дали е изтъркан, докато и всички тия неща, които ми идват, мога да построя къща. Смисъл, какво да кажа? Не, мислята ми е какво ми за консуматорско. Каквото и да мисля за консуматорското общество, всеки един от нас живее от точка А до точка Б. Утре умираме. И каквото и да мисля, па да взема да действам после спрямо това, което мисля, па да взема да променям спрямо... Не. Това са глупости, пичове, правете каквото си искате, супер е, тук си има всичко. Просто фащаш чука, блъскаш и правиш.
събирам ги, идват клошари, леко ги замивам, леко не. Това са неща... Добре, за какво да ви го казвам това? Кой се интересува? Това е ясно. Това са стари неща и понеже бачкам непрекъснато и си оставам телевизора да ми шуми, това се правят 65 предавания, в които има, да, от стари неща, но вижте колко интересно беше да изхвърлите стария си купер, може да го направите. Не бе, хора, не е това идеята. Изразявайте се във всичко, дали ще е с стари вещи, дали ще е с морков, дали ще е с маракуя, изразявайте се. Това са някакви стари неща, някакви нови неща, някакви мои споделяници. Това е изкуството. Налепих тоя манекен с вестници и се изразих. Наблъсках в отрезах ръкава на старото си бело поло и направих лебед. Айде тука изкривих една рабица и стана ангел. Ете тука имах смокиня и викам, не мога да правим сладко от смокини, дай че взем направим Ева напуска градината. Е, там имах на баба им вуната, викам, какво ще правим, дай че поблъскам си глас, стана ангел. Е, там имах някакви буклуци, нанизах ги и стана гирлянд на фантазията. Това музика слушаш. Е, тая чуеш ли? Чуеш ли? Това е като флейта. Колкото повече дупки правиш, в смисъл, таланта е едно и също, разбираш, и то е въздуха, който изкарваш от себе си. И вече дали ще излезе през актьорско, дали през скулптура, дали през това си изчистиш двора, това няма никакво значение, в смисъл, все повече дупки да те обогатяват. Въпросът е въздуха да излиза от теб. И са... Забавлявайте си и се слушайте в себе си, и се слушайте в музиката, която преди малко демонстрирах. Слушайте се, оставайте си насаме с себе си, в тишина малко оставайте и... Какво ти да се чуе готино? Въпросът е да излиза въздух. Тази година фестивалът беше много по-различен от миналогодишния и климата, който съществуваше в него, беше изключително младежки, много изпълнен с енергия, с ентусиазъм и желание за представяне на нестандартни неща. Неща, които обикновено остават в предварителни работни фази или на идейно ниво и по-рядко стигат до истинска реализация, тъй като по-голямата част от проектите бяха наистина свързани с реализирането на много млади бъдещи творци. Дори на практика тази година имаме над 300 участника в различни видове категории. Хартията за нас е не просто материал, тя е един жив обект, с който ние работим от доста време. Това наистина е гласа на природата. Това е нещо, което, откакто човечеството го открило, мисля, че е направил едни огромни стъпки в своето развитие. Това е една от основните ни цели. Чрез нашия фестивал ние да бъдем като един лакмус, който да покаже и другата страна на използването на хартията. Че всъщност тя би могла да има втори, трети, четвърти живот, който на практика би могъл да направи целия свят около нас много по-красив, много по-интересен. Самите ние да развием себе си и да не живееме само с нашата консуматорска страна. Хартиеното изкуство всъщност е едно понятие, което е доста съвременно. То е започнало през 60-70-те години, на практика почти се е зародило в Америка и Западна Европа, но всъщност корените си то взима от далечния изток. Тоест хартиеното изкуство е съществувало, но никога не е било назовавано по този начин. Тъй като, както знаем, в далечен Китай и Япония, тяхната култура е наполовина почти изцяло изградена от хартията, където те, разбира се, не са го възприемали по този начин. Те просто са го използвали като един много практичен материал, който може да бъде използван по най-различни начини. И всъщност това е инспирирало вече западния човек, който е доста, бих казала, креативен в това отношение, да преобразява нещо от едно в друго, да го превърне в изкуство. Да ви кажа откровенно, количеството хартия, което сме използвали, никак не е малко. Това е поне няколко тира хартия. В България, общо взето, наистина хартията, която ние използваме, всичко е внесено.
Предимно се внася от Западна Европа или от Далечния изток, от Китай. Тя обикновено е фабрична хартия. Ръчната хартия е много висококачествена, за да бъде внасяна. Тя има доста висока стойност, поради което авторите, живеещи в България и работещи с хартия, или епизодично сами си донасят хартия, от където са пътували, или самите те си правят хартия. Това всъщност е работната зала, в която се извършва отпечатването и част от довършителните книговески процеси. Хартията, която се внася в България, е в голямата си част европейска хартия, но също така се има сериозен доставчик на хартия Корея, Китай, разбира се, и така нататък. Обикновено на ден минават по около 5 до 10 тона. Хартия, значи, това в рамките на годината е в порядък на около 200 до 300 тона хартия. Хартията може да бъде от дървесна целулоза, от друг вид фибри, може да бъде от рециклирани материали, което напоследък масово се използва и даже се търси като ефект, нали? Особено клиентите, които имат по-зелена политика, търсят целево рециклирана хартия. Проблемът е, че не се изхвърля където трябва. Печатането на пари изисква доста специални технологии, в смисъл, с които ние не разполагаме тук. А още повече сега се използват много сериозни защити. И са холограми, вградени нишки и така нататък. Общо взето пари се печатат за специални печатници. Това, което може да се напечати тук, е макет на пари. Като масовата тенденция в момента, особено при по-висококачествените хартии с европейски произход, е използването на контролирана целулоза. Т.е. целулоза от гори, които са създадени специално за производство на хартия. Щом започваш да говорим за хартията, трябва да знаеш, че нашия регион, Балканския регион, ползва повече от 10 пъти по-малко от средното консумация на хартия в света. Консумацията на хартия е свързана с нивото, социалното развитие на обществото. Колкото едно общество е по-развито, ползва повече хартия. За справка, щатите наближават 400 кг на глава от населението. Белгия са 350-380 кг, Германия 330, Чехия 250, България, Румъния 25-35. Повече от 10 пъти по-малко, но тук при нас се забелязва едно устойчиво развитие последните години. По 5-6% се увеличава консумацията на хартия. И тя е свързана с социалното развитие. За производство на хартия се използва дървесина, но дървесина, която е отпадък. Нито едно дърво не се отрязва за производство на хартия. Когато се прочиства гората, когато има издънки, когато има криви дървета, когато имаш обраци, които трябва да се изчистят, за да може да расте едрата дървесина, трябва да има светлина и въздух. Когато се прочисти гората от тези кофти растения и дървета, които растат на криво, това ползва за производство на целулоза. Или ако се отреже голямо дърво,
клоните, това, което се изхвърля, което не става за нищо, това отива за правене на целулоза. Никога едно дърво не се реже за правене на целулоза. Защото многократно е по-скъпа дървесината, която се отива за мебели, за строителство, за всякакви други нужди. Целулозата е това, което се изхвърля, което ще остане в гората и ще пречи за развитието на гората. Ние ползваме дървесината, която е санитарната сеч. Затова казват, ние сме санитарите, които прочистваме. Ние сме най-големите приятели на гората, но това еколозите така и така не могат да го разберат. Защото за да бъде една гора здрава, трябва да се прорязва, да се прочиства, за да може да расте здрава. Голяма заблуда е всички тези реклами, които спаси едно дърво, спаси толкова дървета, не знам какво си. Никакви дървета не се спасяват. Защото никакво дърво не се реже за правене на хартия. Парите имат много други примеси. Парите, хартията е много специална, там имаме пластмаса вътре. Всички магии си имат различни рецепти, но даже сега напоследък, даже в Румъния вече нали ги правиха такива пластмасови. Те на 100% са пластмасови. Thomson Reuters – световният източник за интелигентна информация.